Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 трансформиращи състезания. Преди да започнем, ако желаете още епизоди на тези състезания, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека пръснем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. За хората, които не знаят, видеото по случай 500 000 абоната излиза на 10 април, като тогава реално е и 10 годишнината ми от първото видео. Реално има направен пост в Community Tab-а с още спойлери за самото видео и това какво горе-долу предстои. Въпреки че основната изненада все още никой си няма представа каква е. Та-да, ще разберете на 10 април. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Велосмак и някакво мега бавно животно. Колко му е то спида на факшена? Не ми знам как ти да знам, че е окей. Не е супер или спортно ниво, ама е окей за мускул. Всички с факшени, бат. Да, да не цъкнеш хик, за да не си вдигнеш хидравликата. Знам. Аз да ти напомня. Поне ще взема някакъв стрим. А, браво. Мале, който не може да спре, отиде да не казвам къде. Брат, тия първите, понеже не си взимат сипстрими, могат да карат бързо. Аз трябва да забавя много по-отрано. Да, аз съм така. Удари гръбче на бордюра! Опа, бордюра майка, най-големият ти враг. Брат, ама... Това ме тилтва на тия лоурайдър колите, които са... Не ми казвай, че ще спечеля най-краткото състезание. Васе. Какво? Познай. С какво си? Е, познай де. Опресор? Започва с М. Мумбин? Не. Муле? Да, Мюлето. Мухлясвай. Аз верно ще мухлясвам от този бук. Ле! Оп. Айде, моля те, нещо окей ми дай. Тия ми взимат слипстрим постоянно. Ах ти мизерниците. А, ще има завръщане, ако не ми пусна 25 пъти слипстрим един след друг. Различни хора. О, тука спрях почти до нулата, за да взема този завой. Разкарайте се от мене, нямаме да ти дам слипстрим, изчезвай. Пребахте ме, са няма да ти караш бързо заради това. Разкарайте се от мене, бе. Та кола е топ на топа. Игнус. Така, последен трансформ. Преди финиша, ще ми се изплюили играта в очите. Не! А така, айде! Спечелихме най-краткото състезание! Браво те, Васе. Да, играта веднъж ще ми даде хубави коли. Не мога да повярвам. Топ 5, а не, няма да успя. Топ 5, ама съм 6. Моля се да бъде пресчелят. Брат, аз се надявам да... А, няма да ви причината. Обърка посоката малко. Затвора... Май другата планина. Охо... И от тука сега ще се върнем... Мале, през офроуда. А то е point-to-point, чак аз помислих, че е кръг. Ето ти, искаше състезание за скил, ето ти за скил. Да. Но тука има и много късмет също. Не е като да... Можеш да направиш нещо, ако получиш пълен буклук на офроучеста. Ето за жалост винаги в тия състезания ще има доста голяма доза късмет. Да. Така, излизаме към офроуда. Пази храстите. Аз забравих да си сменя колата, мислям с това, което ми даде в началото. Браво. А, той е чист на пътя. Аз степих напряко, защото съм по-бавен от вас. Ти защо си суфири, има буквално 10 пъти по-добри коли от тази. Кво ми даде? Мале, брутално офроуд кола ми даде човек. И ми я даде на пътя. Радвам се за теб, Васе. Тука са няма да цепя, защото не се знае дали ще взема чекпоинта. И аз така. Аз получих APC обаче. Трети съм, четвърти де. Добре, излизаме на офроуда. Ще мина ли от тука, бе? Мале, едва минах. Аз не мога мина отдолу. Трябва да го катеря. А така... Добре, скатерих го. Изгубих толкова много време с това катерене. Еми, сори мотори. Ооо, добре, веднъж да ми оцели колата и си рали. Само че не съм с офроуд гуми, така че няма много голямо значение.
Мале, истито, защо хлъзга толкова? Да, знам защо. Слипстрим. Не! Завъртях се от не знам какво. Храсче ли беше? Камъче ли беше? Нарича се съдба. Така, много обичам колата като ми се завърти без да съм натиснал нищо. Аз много обичам като ми даде може би най-хощите неща едно след друго. Тази кола съм имал в ролплея. Има виджиланте за тебе. Ау. Ето, виджилантето няма как да не ме настигне. Дано излети. Добре. Първият е с... Чакай, аз направо от сега да се изпълзна писната. Павна кола. Муленце. Ковач, здравей. Чао. Здравей, чао. Така малко читваме пътя. Ще минеме през хаст. Успешно преминаване. Много големи врагове са тия храсти. Лошо. Получих... Се отваря записа. Получих нещо изключително, изключително бавно. Карам с под 100. А най-лошото е, че следват и завои. Ами на 50% от състезанието. И бях топ 2. О, той е получил рам бъги. Той е бетон за това. Слип, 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 слип. Аре де! Виждам трансформа, добре, леко получих бустче. Май, колко позиции загубих с това чудо. Когнесети. Дибеля. Така, някой е получил Боксвил. Съжалявам, приятел, за тебе. Боксвил. Знам болката ти. Всеки знае болката на Боксвила. А то пич, как се смени колата тук или се респауна? Охо, някой е получил Rocket Voltic и се изтресе като чувал с картофи. Пич с мотор, минава ни без проблем, разбира се. Това с Rocket Voltic, пич, буквално само се респаунва и пак ме изпреварва. Е, това е. Забива се, респаунва се, забива се, респаунва се и пак е пред мен. Да, да, да. Като си говорихме за това колко скил се изисква. Мале. А така. Чай, че не знам пътя на къде. Мръсна газ сега. Малко читваме пътя. Намерих колата с най-брутален first person. Кажи честно, че паднах в тая канавка. Казвам ти честно, падна в тази канавка. Да. Много готино. Маля, ако бях с контакт. Няма, ако беше с контакт, ми гласува за контакт. С доминатора, който блъска. Щеше да е много яко, ако имаше някакво... Първият е безбожно много напред. Да, да, да. Първият е безбожно много напред. Между другото ще призная едно нещо на девелоперите в iFM. Така. В iFM Mavox, в мегата. Дръпна ли се камерата на First Person назад като хората? Да, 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 да. Тука. Аз съм с техникала. Мале, не знам първия с какво е, ама... Много, много напреде. Мене тази канавка колко ме забави, ми не знам, някъде много назад си предполагам. Ако не беше тази канавка, щях да съм доста по-напред, ама... Аз дори не знам какво карам. На first person съм, от последните няколко коли не знам какво. Мале, чакай, че първоначално не ми даде чекпоинта. Карай, ле! Абра, той е много смотан. Тук някъде обаче е финиша и това ме притеснява. Тоест формула. Първият е завършил. О, мотор! Добре, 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 добре. Ще съм на прилична позиция. Не! Браво, Васе. Трети! Открадах му я! Айде, добре! Ей, на здраве! А, така... Пак ми потекаха очите, брат. Моля те спри. Не, не, докато се състезавам. Ревлю. Пич, какво да направя като кихна?
Ми... потичат очите и носа и всичко потича, брат, което потича. Не знам, бъгнат монстър. И съм преебан за цялото състезание, като го направят този номер. Мале! Какво хлъзгане! Боже господи, няма спиране! Леле, едва го завих. Ти ли 12-ти ли? Не, 6-ти съм. О, браво. Нали? В началото още не сме правили нищо. Ай, добре за теб. Станах трети, защото не мога да карат. Астерол! Питам се да си сменя радиостанцията, играта не ми даваш. Някакъв приключи мотор. Ох, доволен съм. Кво пак получи хубаво ти бе, гнида такава? Нищо хубаво, завъртях се на снега, защото ми пусаха слипстрим на завоя, брат! А, радвам се, добре. Такива неща да се чуват. Защо го правят тия? Мовче, окото ми... Брат, за какво има слипстрим на сняг? Е, винаги трябва да има слипстрим. Аз съм доволен, че той пред мен е с хубава кола и... Аз съм бърз колкото него. Аз получих една от най-добрите суперколи, но тя като се завърти не мога да тръгне повече. Аз се завъртях, почвам да правя Вин Дизелови маневри и заминам. Оп, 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 оп. Чакай, че аз малко влязох в храстите. Оба, ай! Аз влязах в храстите. Защо се завъртях? Защо мина през храста? Защо? Идвам вас. За тебе съм. А, той е получил брутална кола за сняг и за офроуд. Той пред тебе ли? Да. И сега? Не е добра кола. Това е вам. Круизър. Супер кола още една. Аз обаче се кара. Как получаваш такива коли, бе? Покемон малък! Какъв е този твой късмет днеска? Не знам, бац. Куризари получавам! Да, топ първия не мисля, че ще го хвана някога, така че топ 5. Мале, той колко е напред наистина. Не, ще го хванеш! Вича пред мене не мога го настигна със супер класъм, той е с монстър трък, човек. Е, монстър тръка тук има доста голямо сцепление. Айде, аз какво ще получа? Получи автобус първия. А, добре, идеално. Най-после. Сега, само да се възползвам максимално от този прекрасен автомобил. Мале, колко се хлъзга. На мене страх ме да дам газ, разбираш ли? То, децо, ти пошли да ми скоростта ще ми е... метна напред. Срещу мен. На такава писта. Добре, така. Върнах 3-4 позиции. Не съм газ, сигурен. Газ. Още една смяна. Ти първи ли си? Тука. Ой такси, ой такси. Кой си бе, монстър? Ой такси, ой такси! Лъхни малко! Не чуваш ли, че казвам ой такси? Не мога ме запиташ въпроси, докато говоря за ой таксито. Добре. Аз мисля да... Тапанар. Не! Така ти се пада. Не мога да се респауна, бе, брат! Така е, ама как маниш... да го използвам? Не мога, защо ще ми даде скръмджет на най-добрата част, бе, човек? Объркай ама... си бутоните ли? Не, как ще ми даде скръмджет на тази част? Ама скръмджета на тази част, ако не пускаш буста, е бърз. Ох. Не трябваше да го пускаш, аз те видях как се опита да читнеш, като мизерник. Ама ами да! Това беше много голяма грешка. Да, и сега ще има смяна, благодаря. Нисанчето. Не, не, моя късмет е изсипан на умряло. А така. Е, това не беше бажо късмет, съжалявам да си да ти го кажа. Ти наистина си катастрофира сам. Що се опитал да съкратиш състезанието? Не съм се опитвал да съкратя състезанието. Катеряше планината, брат. Не, просто ме изстреля. Не съм искал да минавам оттам. А, така ли? Мисля, че се опита да читнеш това. Какво е зеления? Не знам какво е, аз съм брутално. С... пистов мотор. Някой се завъртя, май монстъра. Той се завъртя, дед караше бързо. Брат, аз съм наубавен на това. Ти ли си първи, бе? Я ти кажа. Да. Смяна? Той няма да му дам на мен да стигне. Между другото, карай, карай офроуд. Ако караш извън пътя си по-бърз, докато има смяна. Така ли? Сега го тествах, да. Той е защо получава само супер коли. Защото е пич явно. Виж къде е офроуда, виж къде колко по-бърз съм офроуда. Абе, предпочитам слипстрим от пича. Завъртете се и двамата. Стига си ме калнял, бе!
Гнида! Остави мотор! Е, аз получих Юсемити, ама офон от Юсемитито, което е добро. И то всички Юсемитите са добри, де. Даже и дрифта. Ай, удари си някъде, бе. Аре, вас искам да спечелиш едно и ти, че не ти се получи нищо до сега. Ооо, това беше много лошо. Да, беше лошо, защо го направи? Защото мотора ми не спря. Ама това е другия, няма ли малко да получи нещо лошо? Е, то е със средно. Кое е средно тук? Кое е средно? Не знам какво е, но не е много бързо неговото. Ама е дюк. Добре. Аз съм с много добра кола. Само ако може да я карам като хората, ще бъде супер. Аре бе, 90%! Къде му е финиша на това състезание? Не знам. Пази знаци, пази знаци, пази знаци. О, не, този има зад мене сливстрим. Не! С какво си бе? За Росо. Ох, това е бързо. Офроуд. За Росо не е офроуд кола, мамка му. Тръгни! Ми той моето не е, моето е мъсъл. Айде! Нямам думи! Нямам думи! Айде! Няма да коментирам, спечелих най-късто състезание. На останалите днес не ми беше кой знае колко добър ден за каране, но има и такива дни. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още подобни състезания, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!